Понякога изборът на училище е просто поредна стъпка, но понякога то е отправна точка към бъдеще, което сам ще изградиш. Добре дошъл в професионална гимназия по електроника и химични технологии професор Асен Златаров, Плевен. Училище, което не просто те учи, а ти показва как да бъдеш професионалист. Ако обичаш да сглобяваш, анализираш и решаваш проблеми, в специалност компютърна техника и технологии ще откриеш своето място. Ще учиш хардуер, ще диагностицираш, ще поддържаш и ще създаваш. Нашите ученици се реализират като IT техници, сервизни инженери, поддръжка на компютърна техника в бизнес и образование. Но компютърът не е самотен остров, той е част от цяла мрежа. Специално с компютърни мрежи ще се научиш да изграждаш връзки не само между устройства, но и между идеи. Ще проектираш, конфигурираш и защитаваш мрежови системи. Завършилите успешно често работят като системни администратори, специалисти по киберсигурност или консултанти по инфраструктура. Ако мислиш логично и обичаш да създаваш решения, приложно програмиране ще ти даде най-силния старт. От основите на езиците за програмиране, през веб и мобилни приложения, до реални проекти с изкуствен интелект и микроконтролери, тук ще се научиш да програмираш не само код, а и собственото си развитие. Ако си комуникативен, имаш усет за маркетинг и новите технологии, специално с електронна търговия ще се превърнеш в дигитален предприемач. Ще създаваш онлайн магазини, ще анализираш пазари, ще изграждаш брандове. Завършилите стартират собствени бизнеси или намират реализация в сферата на маркетинга, рекламата и администрацията. Науката за красотата и здравето намира свое приложение, специално с технология на фармацевтични и парфюмерийно-козметични продукти. Нашите ученици създават формули за козметика, лекарства и продукти за лична грижа. Подготовката отваря врати към фармацевтични компании, козметични лаборатории и производствени фирми. Природата ни дава всичко. Специално с технология на хомеопатичните и фитопродукти, ученици се учат да работят с лечебни растения, да извличат техните полезни вещества, да създават натурални продукти, които подпомагат здравето и баланс. Реализацията в лаборатории, билкови фирми, фармацевтични производители и екобазирани бизнеси. Това не са просто специалности, това са възможности. Тук в професионална гимназия по електроника и химични технологии не просто се учим, ние изграждаме бъдещето си. Практика, наука, иновация. Участие в международни проекти, обучение в чужбина, реални стажове в партньорски фирми. Защото вярваме, че образованието трябва да бъде не само знание, но и преживяване. Професионална гимназия по електроника и химични технологии. Това е нашия път.